нали, наша идеята, те просто искат да направим нещо за офиса. Предложихме това, те си го харесват. Капачки ни дадоха и палета. Няколко ни дадоха. Това е което ни изгубихме, нали, техни неща. Друго нещо, което е още тук, е той гълб, той вече една година. Няма една година, обаче половин година със сигурност не може да го поставим, защото все няма удобен момент. Снимате ли? Да. Сложа маска. Нагоре не снимам. Добре. И този гълб, това е символът на правата на човек. За популяризиране на правата на човек. И идеята е да го поставим на някое място, на което ще направим една от акциите си, която е нелегален парк. И акцията за нелегален парк представлява там, където са разрушени някакви сгради, като в центъра. Има много такива места, на които стои един терен, на който има разрушена сграда. И на този терен вече са обраснали с треви, стана малко като джунгла. И там просто да се покоси и да сложат пейки и някаква люлка и там да стане парк. И така е нелегален парк. Друго е това, тук са едни противогази от акцията за Чернобил, това, което правихме. Те останаха, ние доста направихме тогава. Те са специално изчистени. Иначе това е нищо в сравнение с това, което има. Там отзад има 20-30 кашона такива противогази, във всеки кашон има 50-60 противогаза. Друго. Тук тези гуми. Акцията с тях тя е бъдеща акция с пак. Ще станат на люки, ще ги сложим на разни места. Това са ни пейки, които са за нелегалните паркове пейките. Тук има 4 и има още 6. И тук е с етажа. Как е? Добре. Като че ли с всяка акция има ново мнение въобще за нещата, които правим. Защото хората не очакват. Като направим нещо, мисля, че вече правим само такива неща и само това искат да правим. И им харесва това, което сме направили, казват, вие това го правите много добре. Примерно, като направихме пейките, това е една от следващите акции, които сме правили, нали, от наша гледна точка, защото оттам имаме много такъв медиен интерес от тези акции. Двете акции с пейките в седмочисленици. И оттам хората почнаха да ни търсят за пейки. Решили се, че правим пейки много добре. И пък на нас вече не е чак толкова интересно. Ние тогава направихме 10 пейки и ни писна повече, не искаме да правим пейки. Примерно сега като направихме кончетата, това е някаква акция, която много се хареса. В общи като правим нещо ново, мислят хората, че това е супер яко и само с това не се занимава. На нас просто ни изпарат различни неща. И така всеки път като правим нещо различно и е различно възприятие. Това е най-трудната акция, която сме правили някога. Има акции, които имат нужда от по-голяма подготовка, първоначална, нали, по-голямо измислене на план. Но това, което се случи в Пловдив, беше просто много различно от всичко, което сме правили до сега и което сме правили от тогава. Там бяхме отишли един път само преди това да видим самия паметник няколко месеца преди самото събитие, да видим какво ни предстои. И до последно не бяхме сигурни какво точно ще правим, как точно ще изглежда. Това не знам колко е окей да се знае, но самия план първоначално беше съвсем различен и когато видяхме горе колко духа реално през нощта и колко е трудно изобщо достъпно, решихме да променим плана в последния момент. 3 дни се опитахме да направим акция. Тя се случи на третия ден. Първият ден се опитахме да фърлим
най-трудното нещо беше да прехвърлим самият паметник, защото трябва да се прехвърли и да се издърпа въже по някакъв начин, за да може да се... Защото алпинистите не искат да се покатерят, не искат да го изкачат като някаква скала с колчета из въже. Трябваше по най-сигурен начин да прехвърлим с малко въже целият паметник, малко въже да се закрепи на някое много сигурно място на самия паметник, някъде по врата му. Оттам с малкото въже да издърпаме голямо въже, което вече да се покатерят хората. По него да се качат горе и оттам нататък вече да се работи. Ние отдолу да им подаваме това, което трябва, те самите да вързват. Ние за тази цел си наемем алпинисти от Пловдив, за което помогнаха други приятели от Пловдив, там сме се катерили ние, защото наистина най-трудното нещо, което се правим изобщо. Ние трябва да направим да стои като в Рио статуята на Исус, само че с някакъв плат, който като се вее ще прилича и на плашил. Ще прилича хем на статуята на Исус, хем на плашил. Обаче за тази цел трябва да монтираме една греда, която да стои като перпендикулярно на самия Алеша през рамената му, което ще бъде много трудно за времето и за това, което разполагахме там. Не като средство, под средство всичко беше окей. Просто нямахме нито опит, нито знаехме точно как ще го направим, за да като се качи горе някой да не му падне на главата. И като видяхме колко духа вятър, решихме, че няма и да стане, дори да се опитаме. И затова го решихме на метал и с маска. Защото тогава, когато се качихме, възахме, че там е направен паметник на освободителите от турско робство, нали, пак на руската армия, но на освободителите от турско робство. И след това и на освободителите от фашизма, нали, според строители, той е така построен. И затова е хълма на освободителите. И така се вързваше, когато го направим на престъпник. Нали, че това е нещо, което ни е освободил пък от комунизма. Това е нещо, което следва по логиката, от която ни Червената армия ни освобождава от фашизма, мафията и мутрите ни освобождават от комунизма. Нали, липса на всякаква логика, но когато по начин нещата, за които претендират, ни вързват се. На мен ми се струва, че ако правиш нещо достатъчно добре и си достатъчно добър и си доказал в нещо, като групата ни, ние не сме се доказали, че това, което правим е много качествено, напротив, ние с това си връщаме кончетата си, защото те се изпочупиха. Нали? И заради дъждовете, и заради не са счупени от хората, счупени са най-вече от това, че валяха много дъждове и защото ние не сме им направили много качествено, но са ефектни и това им харесва на Столична община, виждат, че ние постигаме някакъв такъв интерес и го оценяват. И вече за тях няма значение, че ние не сме юридическо лице, че не сме по някакъв начин официални, даже че сме правили нелегални неща. Тя ги интересува, че това, което правим, привлича внимание и намират начин да работят с нас. И така ни свързах и с общината в Перник. Така че се намират начини, явно. Както и нощта на музеите, както ни намерих по този начин. И с тях всичко е било официално, без ние да имаме някакви... без ние да сме официално някакво юридическо лице. Това не е проблем. На този етап още не е голям проблем.